ще спра с Roblox сериите и ще продължа с Minecraft серия, защото прецених, че няма да се гледа толкова много и ще пускам само Minecraft серии, защото може би ще се гледат повече. И надявам се да ви хареса тази последна серия на Roblox и да се насладите на Minecraft сериите, като започна да ги пускам, и се надявам да гледате и Roblox сериите. Те са 6 набора, с тази стават 7, затова може да ги изгледате в канала ми и да видите 6 серии, които сигурно сте пропуснали, но не ми се вярва много, че сте ги пропуснали. И затова бих ви пожелала приятно гледане на тази серия и останалите, ако изобщо ви се гледат останалите, защото те са 6 и изобщо може да не ви се гледат. Ама те са по 2-3 минути, така че не знам дали ще ви отнеме много време и се надявам да ви харесат. Довиждане, това е от мен. Дано да ви хареса видеото, което направих. Довиждане отново. 퉁퉁퉁퉁퉁퉁퉁퉁